Добър вечер, вие сте с централната информационна емисия новини на телевизия Черно море. В началото акцентите. Очаква се такситата във Варна да поскъпнат с 13 стотинки. Кметът Иван Портних подписа нови общински колективни трудови договори в сферите на здравоопазване и социални дейности. По традиция в навечерието на Рождество Христово, фондация Стоян Камбарев прави своя коледен концерт. Такситата във Варна поскъпват с 13 стотинки. Дневната тарифа ще стане 88, а нощната 98 стотинки. Това решиха съветниците от Постоянната комисия по транспорт към Общинския съвет. На днешното заседание бяха разгледани 5 предложения, като беше прието най-ниското. Преди да влезе в сила увеличението, трябва да бъде гласувано на предстоящата тази седмица сесия на Общинския съвет. 88 стотинки дневна и 98 стотинки нощна ще станат новите минимални прагове на тарифите на такситата във Варна. Това решиха съветниците от Постоянната комисия по транспорт към Общинския съвет. Това е увеличение с 13 стотинки от сегашните тарифи. Предложението направиха двете най-големи таксиметрови компании в града. Смятаме, че минималният праг е направен за това да защитава наистина интересите на водача, максимално на клиентите. И според нас минималният праг в момента не защитава интересите на водачите. Нали, това е нашето мнение, че по принцип трябва да е много по-висок, но съблюдайки факта, че населението на града ни не е толкова платежоспособно, съответно сме се спрели на тарифите, които сме обявили. На днешното заседание бяха разгледани 5 предложения, като беше прието най-ниското. Подкрепа не срещнаха предложенията за въвеждане на лятна таксиметрова тарифа, както и за увеличаване на първоначалната такса. Представители на таксиметровите фирми предупредиха, че има отлив на кадри от професията, но в същото време стана ясно, че през тази година има увеличение с 25-30% на броя на издадените разрешителни. Масово се отказват таксиметровите водачи и започват да работят като шофьори на тирови. Даже сега в момента имам около 10 човека, заминали в Германия, и продължават да намаляват. От бранша посочват, че смисълът на въвеждането на минимална тарифа е да предпази таксиметровите шофьори от нелоялна конкуренция от въвеждането на дъмпингови цени от някои от участниците на пазара. Решението на комисията не беше единодушно. При наличието на пазарна икономика в нашата държава, няма как да се меси в ценообразуването на каквото и да е. Не само на таксиметрови услуги, но утре от други ден ще дойдат тук, примерно, хлебопроизводителите или те, които продават хляб, и ще кажат, ами вижте какво, и ние тук да, при нас имаме проблеми, едва му оцеляваме, дайте да въведем една ставка за цената на хляба. Председателят на Общинския съвет Тодор Балабанов призова таксиметровите компании за повишаване на качеството на услугата. Тенденцията е такава, безспорно, нали, видно е за всички, ползваме таксите, виждаме в последните години, нали, се повишава качеството на услугата и това не мога да отрече никой от нас. Още по-голямо повишаване на качеството. Преди да влезе в сила увеличението, трябва да бъде гласувано на предстоящата тази седмица сесия на Общинския съвет, след което ще има 14-дневен срок за обжалване. От до година водата поскъпва в по-голямата част от страната. С 12 стотинки ще се повиши цената на водата във Варна. От 2 лева и 97 стотинки до 3 лева и 9 стотинки. Ивайло Кащиев, директор на дирекция ВИК в Комисията за енергийно и водно регулиране, смята, че заради новите по-високи цени на водата, държавата трябва да помисли как да подпомогне социално слабите. Докато течеше откритото заседание на енергийния регулатор, десетки граждани протестираха срещу поскъпването на водата. На 28 декември енергийният регулатор ще вземе окончателно решение за поскъпването на услугата. Към другите новини, кметът Иван Портних подписа нови общински колективни трудови договори в сферите здравеопазване и социални дейности. Това е важна социална защита за близо 1200 души и доказателство, че община Варна е коректен работодател. Общински колективен трудов договор в сферата на социалните дейности бе подписан от кмета на Варна Иван Портних, Веселин Рашев, председател на Синдиката на българските учители, и Стойко Атанасов, синдикален регионален съюз на КТ Подкрепа Варна. Кметът официално връчи и вече подписания колективен трудов договор в сферата на здравеопазването на доктор Веселина Божилова,
председател на Териториалния координационен съвет на Федерацията на синдикатите в здравеопазването към КНСБ Варна. Радвам се, че в навечерието на коледните и новогодишните празници подписваме колективните договори в сферата на здравеопазването и на социалните дейности. Искам да напомня, че подобни договори вече има сключени в тесен диалог с нашите социални партньори в сферите на образованието и на спорта. Конкретно тези два колективни трудови договора, както беше казано преди малко, касаят около 1200 човека. Мисля, че това е доказателство за коректността на община Варна. От колективния трудов договор в сферата на социалните дейности ще се възползват 356 служители. Размерът на допълнителното възнаграждение за придобит трудов стаж и професионален опит е 1,5%, осигурени са средства и за надграждаща квалификация на всички специалисти, работещи в системата не само за ръководните кадри. Изведените в последните години на придобивки, свързани с две плащания за Коледа и за професионалните празници, са в рамките на здравеопазването получават 1/2 от минималната работна заплата. Служителите в социалната дирекция и въобще в социалната сфера на територията на общината получават една цяла минимална работна заплата. Два пъти в годината. Коледните празници ще посрещнат с допълнително възнаграждение всички служители. В договора в сферата на здравеопазването са запазени без промяна същите благоприятни условия за работниците и служителите, както заложените в предходния колективен трудов договор. От придобивките по договора ще се възползват над 775 служители. Те ще получат допълнително възнаграждение за Деня на здравния работник 7 април и също за коледните празници. Запазват се договорените по-високи размери на основния платен годишен отпуск. За 17-ти пореден път Националното морско списание Клуб Океан раздаде годишните си награди. Връчени бяха едно отличие за екипаж и 4 индивидуални приза. Церемонията се състоя в щаба на военноморските сили във Варна. Служба на Република България! 4 индивидуални награди и едно отличие за екипаж бяха връчени за 17-та поредна година от Националното морско списание Клуб Океан. Често пъти с присъщата им скромност те са си самодостатъчни с това, че са изпълнили своя дълг. Но е редно родината да знае какво им струва това и какви хора са застанали на командните мостици, на бойните постове, поделенията и че може да разчита на тях. Имаше проблеми технически, но успяха да се решат логистичните проблеми, екипажа се сгуби наново и започнахме да изпълняваме задачите, които бяха поставени. Миналата година бяхме сертифицирани в учение на военноморските сили на Република Турция, а тази година взехме участие и в втората постоянна противоминна група на НАТО. Най-важното е всеки един член на екипажа да знае, че може да разчита на всеки един свой колега. И аз като командир знам, че мога да разчитам на моя екипаж, както в добри моменти, така и в трудностите, които сме срещали на море. Тази година специално аз постигнах да имаме 9 нови флагмански старшини в формированията на военноморските сили, благодарение на адмирал Петев. Успях да го убедя в моите виждания. Благодарение на колегите, които преди мен споделиха големия с професионален опит с мене, станах това, което съм в момента. Доста стрелби на шабла, от кораб, от място, подвижащи се мишени и така нататък. Постарах се, показах добър резултат. За мен това е огромна чест, това признание. На второ място е огромна отговорност, защото това, което е постигнато, трябва да се надгражда. И не на трето място, тази награда е не само за мен, ами и за моите колеги, тъй като винаги съм чувствала тяхната подкрепа. Искам да благодаря за всеотдайността, за това, че пазите военноморската чест, че работите ежедневно, тези думи да не бъдат просто формалност, а верою, с което ще посрещнем следващата 2019 година.
общо 74 са раздадените награди от Клуб Океан през последните 17 години. Най-често отличаван е екипажът на фрегатата Дръзки, който 5 пъти е определен за екипаж на годината. Адмирал Мален Чубенков е първият награден офицер преди 17 години. Още по-успешна да е 2019-та, когато ще се празнува 140-та годишнина от създаването на флота, си пожелаха всички военни и цивилни служители. Едва 15% от работещите в силовите структури на Министерството на отбраната и Министерството на вътрешните работи са жени. Това стана ясно на работна среща на представители на сектора в областна управа във Варна. Форумът е част от поредицата инициативи, които целят да доведат до баланс, каквито са изискванията на закона за равнопоставеност на половете. Втората от поредица работни срещи във връзка с прилагането на закона за равнопоставеност на половете в различните сфери на обществения живот се проведе в областна управа във Варна. Този път форумът събра представители на силовите структури на Министерството на отбраната и Министерството на вътрешните работи. За съжаление, на приетия закон през 2016 година няма вменени квоти в закона, но самият закон определя една граница така приемлива, това е философията на закона, 30 към 70. По време на първата среща по темата е станало ясно, че в сферата на образованието съотношението е 84 към 16% в полза на жените. В силовите структури обаче дамите са едва 15% от работещите. Трябва да се вземат мерки за бъдеще да се постигне баланс в представителството мъжете и жените. Какво значи това? Ако в дадения сектор примерно липсват жени, както е тук в случая, за бъдеще ще трябва да се назначават изцяло жени. Веднага някой ще каже, ако няма подготвени жени или мъже, или пък това е дискриминация, ако се назначават, нали, само едните или другите, не е вярно, защото в закона в дискриминацията има специален член, който казва, че до постигане на баланс тези насърчителни мерки не се считат за дискриминационни. След като бъдат изискани цифрови данни от всички сектори за съотношението в заетостта на мъжете и жените, резултатите ще бъдат обобщени и представени на Националния съвет, в който влизат заместник-министри от всички министерства. Област Варна е на трето място в страната по брой на наетите на трудов договор лица през миналата година. Средната брутна годишна работна заплата в региона е 11 700 лева и е нараснала с 8,6% спрямо предходната година. По този показател област Варна е четвърта в страната. Средногодишният брой на наетите лица по трудово и служебно правоотношение в област Варна през 2017 година е 152 519, което представлява 6,6% от общия брой на наетите в страната. Това нарежда областта на трето място след София и Пловдив. В сравнение с 2016 година броят на наетите нараства с 1,2%. Увеличение се наблюдава в 14 от общо 19-те икономически дейности, като най-голямо е в сектора финансови и застрахователни дейности. В структурата на наетите лица най-голям е относителният дял на наетите по трудово и служебно правоотношение в дейностите търговия, ремонт на автомобили и мотоциклети и преработваща промишленост. Средната брутна годишна работна заплата в област Варна за 2017 година е 11 700 лева при 12 448 лева средно за страната. В сравнение с 2016 година е нараснала с 8,6%. По размер на средната работна заплата за 2017 година област Варна е на четвърто място в страната. Икономическите дейности, в които е регистрирано най-голямо увеличение, са доставяне на води, канализационни услуги, управление на отпадъци и възстановяване с 14,4%, хотелиерство и ресторантьорство с 13,8% и други дейности с 12,9%. Въпреки увеличението, секторът хотелиерство и ресторантьорство остава сред най-ниско платените с 8841 лева средна годишна заплата. Сред най-добре възнаградените за 2017 година са заетите в сектора създаване и разпространение на информация и творчески продукти, далекосъобщения. Към международните новини, Съветът за сигурност на ООН се събира извънредно. Поводът е решението на Косово да създаде собствена армия. Събирането на съвета е по настояване на Сърбия. Преди няколко дни сръбският премиер намекна, че един от възможните отговори може да бъде военна интервенция. НАТО също реагира остро и обяви, че създаването на косовска армия е, цитирам, ненавременно действие на властите в Прищина. Единствено Съединените щати одобриха решението на Косово. Следват още новини от света.
Експлозия близо до гръцката телевизия Sky Fatina тази нощ. Няма пострадали, но на сградата са нанесени големи материални щети. Взривът е избухнал малко след 2 часа и 30 минути през нощта след предупредителни телефонни обаждания до две медии. Намиращите се в сградата са били евакуирани. Телевизията съобщава, че самоделното взривно устройство е съдържало около 5 кг експлозив и е било поставено в тясна уличка близо до сградата. Sky е една от най-големите гръцки телевизии, част от едноименната компания, която включва още радио и е свързана с водещия всекидневник Катимерини. Двама унгарски депутати от опозицията бяха изведени на сила рано тази сутрин от сградата на унгарската държавна медийна компания в Будапеща. Във видео, публикувано в социална мрежа от депутатката Бернадет Сел, се вижда как служители по сигурността изхвърлят навън нея и колегата й Акош Хатхази. Група от 10 депутати влезе в сградата с искане да прочете на живо по обществената телевизия 5 искания. Те включваха отмяна на новия трудов закон, приет миналата седмица от парламента, който дава право на работодателите да изискват до 400 часа извънреден труд годишно. 24-годишната Катриона Грей от Филипините беше коронована за мис Вселена на конкурса за красота в тайландската столица Бангкок. Катриона Грей е филипинка от австралийски происход. Тя е телевизионна водеща, певица и манекенка. На въпроса кой е най-важният урок, който е научила в живота си, Грей отвърна, че се е научила да бъде благодарна и да се стреми към красота, докато преподавала на деца в неравностойно положение в предградията на Манила. Отново у нас, по традиция в навечерието на Рождество Христово, фондация Стоян Камбарев прави своя коледен концерт. Негов продуцент и режисьор е актрисата Десита Некиджиева. За девета поредна година тя връчва наградите за полет в изкуството на млади таланти. На 18 декември от 19 часа в салона на драматичен театър Стоян Бъчваров на една сцена ще си дадат среща новите таланти, открити от фондация Стоян Камбарев. Отличени в различни конкурси в България и по света, те носят заряда на младостта и напиращия талант, за който изкуството е великата магия. След създаването на фондация Стоян Камбарев, всяка година откриването, номинирането и връчването на наградите на фондацията се превръща за Десите Некиджиева в отговорна мисия, която поставя над всичко. За тези 9 години 4 пъти музиканти са спечелвали наградата, голямата за полет в изкуството Стоян Камбарев. И се замислихме защо. И това е може би защото музикантите най-рано развиват и най-рано показват този талант, който имат, тъй като все пак нашата награда е за млади хора. Един кинорежисьор на 18 или на 19 много трудно бихме могли да го разпознаем като такъв или един дори писател или художник, докато един музикант на 16 още е ясно, че той ще се занимава с тази работа и неговия талант е уникален. Тази година с голямата награда Стоян Камбарев бе отличен пианистът от Добрич, завършил Националното училище по изкуствата Добри Христо във Варна, Светослав Тодоров. Помагали призът, сподели носителят от миналата година Мария Славова. За мен е голяма чест, че аз съм носител на тази награда и истината е, че тя изключително много ми помага. Даже е главният двигател на развиващата се кариера в моя живот. И съм много щастлива от този факт, че съм носител на тази награда. Специални гости на коледния концерт на фондация Стоян Камбарев ще бъдат певицата Антоанета Петрова и музикантите Валери Ценков и Борис Казаков. Екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Това бе по-важното до момента. Останете с програмата на телевизия Черно море. Спортът започва точно в 19 часа. Спокойна вечер!